Моята фирма е клиент на ProCredit Bank и често внасям в брой левове по сметката си. Доволна съм, че в зоните за самообслужване на моята банка мога да го направя сама и по всяко време, дори и в извънработно. Става с няколко стъпки, много бързо и лесно. Предварително описвам и опаковам парите. Вече съм в зоната и отварям вратата на сейфа с картата. Поставям парите вътре, след това затварям вратата на сейфа и готово. От тук нататък банката ги обработва и заверява сметката ми. Без да чакам, сама внесох парите си, бързо и лесно. Удобно е. Разберете повече на гише в банката.